Айде, влизаш ли? Кравар! А, ти пак ли си с това? Не, пак съм си Дарт Мол. Да, пак си комуничу... Чакай тогава. What? Коминочистач. Обща, нека сте майс. Айде сега да го оправим то ушкин коминочистач. И той го плъгна. Млъкни, бе. Е, сега ще ми скеви да влеш като малката булка. Представи си. Направо съм взел... Join. Това да те халосам по главата. Умри. Малката булка, умри. Не съм малката булка, Дарт Мол съм. Да, добре. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat. Играта, в която винаги стават някакви глупости, а какви ще бъдат днешните, предстои да видите. Разбира се, ако желаете още на нея, тъй като скоро ще излезе и втора част на играта, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Така, добре дошъл в Япония, направена от Лего. Чакай да зареди. Никой не казва добре дошъл на човек, който още не вижда къде е отишъл. Да, застанал си като горила, между другото. Да почти да издаваш маймунски звуци. Стана маймуна, когато не трябваше да е маймуна. Това е някакъв магнит. Чакай малко, виж, стой, спри там, спри, не мърди, гей, кой има тук. А, ключ! 100% е ключ. Има бутон. И то железен. Има бутон и... Аааа. Това май ще ни трябва за там. Да, само внимавай, че тия магнити... Ти са бутона. Ама чакай, бутона ни е за после. Ама монстър, ти го респауна. А, така ли, то бутон е за респаун. Дай железото тука. А, така. Дай си. Излезе от главата, как се казваше това, бе, пич. Изпусна го под земята! Монстъре! Бъгнато създание, мръсно. Ти си сам, бе. Той е откачи, стана горила, наистина. Я има тук други работи отзад май. Не, няма нищо. Човек, ще ти пръста шайбата след малко. Това какво трябва да е? Трябва да, докато магнитите не сочат към него, да минеш. Да, знам. Ох. Крадеме го това желязо. Няма нищо по-стабилно от човек на 4 крака. Да, знам, оп, чакай, че ме привлича. О, привлича. Mm. Мхм. Ева да те привлека. А! А! Ох, за малко щях да падна. И всякъде трябва да го поставя? Отвори ми това. Да, това щях да кажа, отворя. С една ръка, ако обичаш. Исках да го направя епично, ама не стана. Да, ти да не си жираф с 13 метрови ръце. Така, готово. Отворихме първата врата. Закото колело завъртя. Давайте сега. Назад наскачаме това. А... Това наистина превъртя нещо. Дава се, съжалявам. Така ми е по принцип след като съм снимал и съм доволен от това, което съм направил. А! А! Защо скочих така настрани? Чакай! Чакай! Вай! Какво ти има? Видях просто, аз е... В повече ми е ракията. Опа. Могни ми, изчакай ме. Е, чакам те, аз изкачам. Оп. Мале. Тук май цялото ниво ще бъде базирано върху това да не пипаме пода. А ти падна за 100-тен път. На пода не ти го изясниха това, като ги видя. Айди, идвай. Ама ти не спираш. Защо не си използваш ръцете? Какво да ги ползвам? За хващане? Не мога да се хвана краката, така ми се допират. Гледай го, майка гван, ти лопа си. Газела. Опа, Еми аз малко скочих. Малко скочих по-напред. Здрасти. Задря. Какво въпроси като змия? Така, дръж се. Изчакай сега да се... То направо те изстрелва всъщност. Дори няма нужда. О! Дей, къде си ме хванал, внимавай. Те ме наричаш Дартаняно днес. Ле. О!
Добре, тия ме кефят. Аз басовия, че... Ух! Закачи ми клестера, брат! Не! Преди да продължим обаче напред, искам да благодаря и на днешните спонсори на видеото, а именно World of Warships. Като играта е напълно безплатна и целта в нея е да се шибате с кораби. Ние дори сме правили видео на нея. Като аз ви давам един огромен бонус, ако си я свалите от линкът в описанието. С него получавате награди на стойност 25 евро. Който включва 500 дублона, 7 дни премиум, 2 милиона кредити, тир 4 кораб и командир с 6 килпоинта. Пак ви казвам, само ако се регистрирате и свалите играта от линкът в описанието, получавате тези бонуси. Свалете я, а скоро може и да цъкаме заедно на лайв. А сега да се връщаме към играта. Идвам споко, споко. Пак ти късмета, брат, не ми върви днес. Виж, на тебе ти върви, на мен не ми обаче. Ей ми, по принцип винаги само на един. Или и на двамата не им върви. Да, Василе, мисля, че току-що мозъка ти нещо се изключи за милисекунда. Ами не осъзнах какво стана, опа. Не се притесняй, всичко знаеш, е точно. Не знаеш, прави силата. Да. Айде, вътре, отваряй, отваряй, отваряй. Ето де, обаче не липсва колело, знаеш ли? Та работа, някъде сме ми изтървали. Не. Отвори вратата. Еми... Не мога. Къде сме го изтървали, бе? What? Май трябва да ползваме едно и също колело. А, виждам бутончето, виждам го. Къде? Брат, той е на върха на дървото. Къде? О, боже, видях го и аз, мамка му. Еми. Ай, сега горила мод, активирай го. Активирам. Така. Споко не се качвай. Аз тия поне ги мога. Добре. Така, хващам го. Нали осъзнаваш, и... че трябва да направим всичко възможно, за да не умреш. Да бе, споко, няма да умра. Чакам те долу. Ето, аз даже потеглям. Така, само тем спокойно. Тебе... То това нещо да, тежи достатъчно. Да те хвана, ако тръгнеш да правиш някакви мизерийки отново. Няма бе. Ето, чакам го да се... Видя ли? Видя ли какво направи? Опитах се да се метна около тебе, бе, пич. Не го направих това погрешка. Аз щях да падна без да искам. Опитах се да се осуча и да мина отпред тебе. Така и готово. Видя ли сега кой е бавния? Това ме изтреда, не може да спра. Аре бе, спотари! Е, закъсня. Как се въргаля. Ще го изтървеш? За малко. Оп! Опа, че се хвана, няма да ме спре. Спирачката! Дрифтове! Ох, това! Мале, как ме спря, не му като се изпусах! Видя ли? Стави си главата и се метна назад му. 3 hours later. Ох, айде. Така, вкарваме го и продължаваме. Нагоре по стълбите. Огледай ти за бутон. Е, огледай ти! Добре. Няма. Няма долу. Ето там виждам обаче един. А, не, това е такова зъбно. Червено. Тук коле от седа, друго някакво. Странно е, защо е в друг цвят. Само че трябва да разбереш къде да го вкарам. Ами, предполагам на най-високото място. Там не съм. Как не? Не мисля. Не. Защото не можем да го качим, ние оттам идваме. Чакай, замисли се. Ей, в това отдясно според мен. Чакай, отивам да видя това на дет прилича на Колизеум. Там да, нещо. За него щях да кажа, най-вероятно е там. Опаля. Има... Да, там е. Еми аз ти казах, виж. Трябва да намерим различни зъбни колела. Охо, да, а този има си е хванал... Бялото вече е тук. Трябва ни едно беличко да намерим. Може да го взема от на вака и го сложиш. Не, не можеш да го вземеш. Аз за тази полянка с валенца ми се струва, че... А, това не са валенца, какво е това? Не знам. Мисля, че може да е скрито тук някое колело. Аз тебе едвам те виждам. Скрито е, намерих бялото. Браво. И остана синьото само май, или? И червено. Червеното го достави. Не, и жълтото. То това е синьо, бе, пич, не е бяло това. На мен ми белее. Типо белее косата. Леко си не е също, но... Да. На върха най-вероятно на онова, което каза, има нещо. Е, там виждам нещо черничко в далечината. Черничко не ни трябва.
Чай да видим. Да, само оранжево. Намерих го! Къде? Случайно, ми тука в една къща вътре. Много бързо. Това е жълто, не оранжево. Не, жълто, оранжево. За някои хора може жълто, бе. Тъмно-жълто. Тъмно-жълто. Онова черничкото да отида ли да проверя какво е? Не. Ела! Къде си? Еми вкарвам го. А ти там ли отиде, кога успя? Така. Изчакай ме. Чакам те. Айде бе, шимпанзе такова! Преби се. Ама... Еми падна. Кво си чешеш, гърба или дупето? Скачай долу! Това верно се качи. Когато задната ти част изпревари главата. И какво си, а от тука ще гледаш, а? Ох, ще ми изкеви да паднеш. Добре, давай. Не е ли достатъчно? Поставям го. И сега ще ми изкеви това да се щупи. Сериозно ли трябва да слизам сега? Айде надолу. О! Уи, пещера. Вой, ела да си взем такова, факличка. Факличките, дай ги тук, пръчичка, дай ги дръж буклук. Я да видим. Представяш ли сега да излезе някакво чудовище? Виждам светулки. Да, и аз виждам светулки. Еми официално станахме пещерни хора. Малко илюзия ви се създава заради това, че не се... Си горила. Много интересно, защото нивото беше адски голямо като капацитет. И предполагам, ау... О, то пишеше, че ще има подземен лабиринт, между другото. Добре, аз тръгвам на другата страна. Добре, с богом. Лошо. По принцип аз съм добър в лабиринтите. По-добър от теб бих казал. Пич. Не вярвам. Аз по принцип съм мега добър на лабиринти. Като изключиме... Че намерих нещо тук. Какво е това? Намерих нещо. И аз намерих нещо. Едно златно кълбо. Аз намерих изхода. Добре, идвам със златно кълбо към изхода. Чакай малко. Тук ще ни трябват... три кълба ще ни трябват. Не влизи да търсиш още кълба, аз носи. Добре. Изхода е дясно. Добре. Ох, аз малко си изгорих лицето. Ще заприличам на Фокса. Буквално огъня ме брули. Ако имах мустаци, щяха да изгорат. Ето го тоя. Го изхода, здрави. Боц. Ето насам най-вероятно има още едно такова кълбо. Мале, тоя изход много далеч. Да. И с подскачване като и двете ръце са ти заети става по-бавно. Готово! Намерих още една. И сега изчакай да намерим последната заедно. Оле, като някаква бабичка съм човек. Моето Сено... кълбо ще е в центъра. Там заслужава да е. Знаеш какво? Паугли, Тарзан, загърдат, загърдат, заг, заг. Стой, ще ти я хвърля, хващай. Хая! Где ли го пътоя? Тих бах ти хвърлянето. Ето, тъч. Е, ти ми пречиш, пусти ме, бе. Чакай да си взема факлата. Мърдове. Ай, давай, няма да си взимаш факлата. Ще те нося. Не, аз ще те нося. Аз съм те хванал за гушата, бе, пич. Аз ще те хвана за гъза тогава. Сега, знаеш какво сънувах? Знаеш ли, че не ме интересува, но добре, кажи. Че ме застрелват и се събудих с мисълта, че умирам. Може да съм бил аз. Не, беше ти. Някакъв пич ми беше ядосан за нещо. Пич, спри, бе, какво влезе ти вътре? Ама ти ме вкара! Не, ти мърдаш. Ако не беше мърдаш, аз да ти го вкарам перфектно. Чакай са. Ей, сега ще видиш ти. На тъмно сме. Не! Има романтика в... Има романтика в атмосферата. Взимаме двете факли, няма ти да ме се да имаш. Аз ще разстигна. Ето. Не! Ова изпустете. Да. Ела бе, ето хванахте. Сега си натясно. Не, пусни ме, помощ. Да си направим пещерно порно видео.
Монстър е натам, бях! Escape, exit to main menu. Що не бе? Ще сме... Какъв е този въпрос, защо не? Първите пещерни хора заснели на 1080p. Да тук беше ли? Какво, Василе? На ти една факла, взимай си, не мисля, да хора. Аз ще подскачкам. Ох бе, как ме удари по главата. Аз си се заслужил. А, монстър е на тук. О, не. На тук е много тъмно. И не виждам. А, топка виждам! Брат, колко бързо се движа, гледай какво прави, гледай! Юсейн Болт, пасти даде! Така... Що паря пранс! Ела сега! Аз съм като вещица, само дет съм сфаквал вместо сметла. Да, ела да не паднеш директно. Така, о! Хвани ме! Или аз те? Не, аз съм вещица, не ви пипай факлата. Добре, хванах ти факлата, давай! И двамата! Уии! Джиджи! Тъй то, за жалост нивото не беше от най-дългите, но пък беше доста добро. За следващия път ще намеря по-дълго, а вие ако искате да гледате още един епизод на играта, възможно най-скоро, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и разбира се, коментирайте под видеото. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!